Опашки от пенсионери се извиха още в първия ден от изплащането на пенсиите за месеца и в пощенският клон в Велико Търново. Възрастните хора коментират, че добавката от 120 лева е добре дошла за бюджета им, а с парите ще посрещнат неотложни нужди. Храна предимно, за облекло, за други разходи, за отопление. И 2 лева да ти дадат, това се отползва. Стават. То зависи кой как си. Разпределя нещата. Например, аз не съм се разболяла, обаче този път се разболях и над 100 лева дадох за лекарства. Добре, че дадоха към 120, че ако не бяха, не са малко 120 лева. Хубаво е да ги дават, ама да ги дават постоянно. Нали казах, от януари минималната ще стане 370. Тя ако стане 370, като махнат те 120, стават по-малко парите, значи малко повече, като са 120, друго е. Други пък са на мнение, че добавката от 120 лева на фона на нарастването на цените на стоките и услугите е крайно недостатъчна за българският пенсионер. Аз не съм доволна, да, не съм доволна. Имам 300 лева, като ви дадоха 120, какво са 420? Парно, ток, всичко високо, как да го плащам? Аз, например, съм била 17 години в Гърция, една жена, дето въобще не е работила до един ден, вземеше 2000 лева пенсия. А аз с моите, какво да кажа? Не стигат за нищо. Ще минаваме покрай месото и ще заминаваме. Добавката от 120 лева към пенсиите ще се изплаща и през месец декември.